Здравейте, от Автосалон Централ Варна. Ще ви покажа няколко автомобила, малки, икономични и градски. BMW X1, автомат, 108 000 км. Audi Q2, автомат, 119 000 км. Audi A3, ръчни скорости, 180 000 км. И Mini Cooper Countryman, метанов инжекцион на близо 180 и 90 000 км. Автосалон Централ Варна. Има всякакъв вид автомобили, малки, големи, бусове, баничарки, пикапи, камиони, пътни помощи. Доста богат избор. Заповядайте на тест драйв по всяко време. За малко да пропусна и най-малкото ни бижу. Fiat 500, автоматик, кабриолет и газ. Има колата. Прибойдисана в най-новия цвят на Fiat 500, целият стил Blue. Бойдисани джанти. Уникат. Кожен салон има също. Черен. На слънцето става розов.